Здравейте хора, аз съм Пепо и днес ще играем Geometry Dash World. Това не е Geometry Dash, който играхме в канала. Това е нов Geometry Dash, който излезна преди 2-3 дена и има 10 нива. И в тези 10 нива може да минем поне половината. Казаха ми, че било лесно и също гледах клипове и видях, че не знам, горе-долу са лесни. Не съм гледал всичките нива, защото то няма да ми е интересно, ако гледам всичко. Видях първите два нива и видях, че са доста лесни. И сега ще видим дали ще успеем да я минем. Значи хора, дай да почнем. Добре хора, вече сме вътре в играта, както виждате Geometry Dash World и тук, както виждате, има два нива и в тези два нива има 5 нива или това малко странно да го разбира. Аз имам къвна кокошка. Това е първото ниво, не знам как се казва. Нивото се казва Payload и дай да видим дали е лесно или трудно. Охо, уау. Добре. Уау. Следно, не е трудно. Нали, това е първото ниво. Винаги първото ниво е направено да го видиш. Добре, минахме от първия опит, минахме първото ниво. Второто ниво се казва Best Mode. Сега да видим. Уау. О, това е, че много ми харесва тази музика. Уау. Няма да танцувам, защото гледате как се разтанцувам. Уау. Окей, това го бях в първия опит. Добре хора, трето ниво. Мачин. О, така е, че обряхме. Окей. Йо! Това бяло малко. Геко на... Йо! Е! Много хубаво. Окей, минаме третото ниво. Четвърто ниво. Years. Сега ще видим. Уау. И това е с корабчето. Да го минете, може да се я стеглите, безплатна е. Безплатна е в Play Store, затова че който иска може да се я стегли. Уоу! Ке? Уоу, хора! Пето ниво, последното от първото ниво. Ке? Това го виждам малко по-трудно. Това наобратно. Защо бе? Йо! Защо бе? Добре.
94% хора. Давай. Много съм прост, хора. Няма да... Много съм прост. Наистина. Oh my god! Най-накрая! Oh my fucking god! Добре, хора, аз го оставям до тука. Ако искате да мина това следващото ниво, Toxic Factory, дайте палец нагоре. Ако видя, че този клип е много палеци нагоре, ще направя следващото ниво. Дайте палец нагоре, абонирайте се и бау. Бау. Бау, бау. Бай.